за които се интересуват какво се случва в съдебната система, но не от участниците. Сега вече е ясно, както става ясно, че такъв разговор е имало. Май никой не го отрича. Аз съм впечатлена от чудото от премиера. Добре, че го пуснахте отново. Добре беше, че тези жени бяха отстранени от длъжност. Тоест, на практика с тези думи той признава, че подобни разговори са водени и че тези жени са правомерно отстранени от системата. Макар, че не е негова работа той да казва кой да бъде отстранен от системата. А независимо дали ще търсим автентичността в тези разговори и в тези записи по-скоро, какво може да извадим като извод? Така ли работи системата? Натиск? Лобита? Също трябва ли да вярваме, че Борисов иска някого да опрасква, пък Георги Колев си изговаря хората във Висшия съдебен съвет, пък Митко Лозуров, предполага се Ясен Тодоров, предполага се шефа на етичната комисия, владеят ВСС. Вие вярвате ли, че така работи системата? Това го казва ли? Тъй като, както и тези записи, те са в сферата на едни задкулисни, тези скандални записи. Не, категорично. Госпожа Янева няма спона в пространството. Прави впечатление коментарите си. Нямам усещането, че записите са правени от Владимира Янева или от Кучето. Много правилно институциите са направили, така че не са на тези пост. Това е положителното от цялата работа. Сега вече